Добро утро, целофанчета малки. Днес ще ви покажем кана индика в две разновидности. Едната кана е с високи размери, някъде около 100-120 см, с големи красиви съцветия. Листата й са атрактивен тъмнолилето до червеникъв цвят. Засадени са в 5 литра контейнери, като този вид кана струва 15 лева за брой. Другия вид кана, която е декоративна. Пак големи съцветия, но височината на растенията е някъде около 60 см. Тази кана също може да закупите от нас на 15 лева за брой в 4 литра контейнер.